В Медицинския университет Варна стартира международен форум на партньорствата с водеща тема Международни партньорства за младежта, студентски живот и Еразъм плюс. Dear friends, we are organizing the forum for the second consecutive year, aiming to turn it into a platform where our partners can share ideas and generate fruitful partnerships, educational, scientific and social projects. Поздравителен адрес от името на професор доктор Красимир Иванов, ректор на Медицинския университет Варна, към участниците и организаторите на форума поднесе професор доктор Албена Кираковска, заместник ректор по учебната дейност. The slogan of Varna Medical University declares, "Your success is our goal, and we mean it. We do care about the improvement of our students' education, science, the learning environment and quality of life." That is why we entitled our second International Partnership Forum International Partnerships for Youth, Students Life and Erasmus+. Устойчивите международни партньорства са значим фактор за развитие на модерното образование и научно-изследователските разработки, отбелязаха организаторите. Към настоящия момент Медицинския университет Варна си партнира с 90 университетски, клинични и структурни звена по различни активности, като само по програма Еразъм плюс университетът партнира с 33 страни. Участие във форума вземат над 80 души представители на Националната агенция Център за развитие на човешките ресурси, студенти, представители на институции от Италия, Русия, Украина, Полша, Франция, Литва.